Пътя Русе-Разград взе поредната си жертва. Водач на тежкотоварен камион с турска регистрация загина на място след инцидент край село Базън. Катастрофата е станала малко преди 7 часа на 20 на километра от Русе. Най-вероятно водача на камиона е заспал зад волана, тъй като няма спирачен път. Тирът, който е пътувал в посока Дунав мост, е навлязъл в насрещното платно, попаднал в канавката, където помел по пътя си знак и няколко дръвчета, после се завъртял и се блъснал в крайпътния скат. При удара карусерията на камиона е била разполовена, а товара кутии с обувки се разпилял по цялото платно. Водача на тира загинал на място. Неговият колега е бил откаран в русенската болница с чупена ключица. По-късно е бил освободен за домашно лечение, тъй като е отказал хоспитализация. Пътя в участъка на катастрофата бе затворен. Движението се извършваше по обходен маршрут.